И мен в преброяване 2011. Добро утро и от мен, Галя Крайчовска. Ще забием днес ток в градината. Преди няколко дни там мушкатото срещнало здравеца и гордо казал: заминавам за Лондон. Здравецът по-скромно казал: и аз отивам там. Гергините и те се обадили така и са изфукали: о, и ние ще ходим в Лондон. Оказва се, този цветен разговор няма да ви го разказвам целия, защото е доста дълъг, но се оказва, че българските цветя ще ни представят в едно страхотно кралско лондонско изложение, цветно изложение, разбира се. И сега ще навлезем повече в тази територия. Добро утро казвам на Христо Йорданов, който задвижи тази страхотна идея. Той се занимава с градинарство, и на господин Иван Станчов, дипломат, който се занимава и с много благотворителни дейности, но сега е един от основните застъпници на тази идея. Идеята се казва 359 българска градина. Добро утро. Добро утро, Галя. И добре дошли с тази прекрасна идея и с този страхотен букет. Вече имаме и първите пролетни цветя тук в студиото. Обаче как да ги сложим? Няма как в тези чаши с вода. Как може да си направим? Добре, поднасят ни някъде цветя. Как може да си направим вазичка импровизирано? Христо, можеш ли да измислиш нещо за секунди? Да. За секунди ми ще бръкна. Това малко импровизирано ще стане. Какво да правиш? Ето, докато той сега ни приготвя, ние ще видите как ще приготви една вазичка, в която ще сложим тези предвестници на пролетта. Малко шум се вдига. Се работи в градината, обаче какво да правиш? Градинарска работа. Благодаря ти, Иван. Господин Станчев, когато разбрахте за тази идея за българската градина, как ви се стори, не ли малко смело ние в кралски Лондон да показваме цветя? Това е повече от смело. Да покажем на англичаните какво е градина. Тяхните градини са познати по цял свят. Има градинари, които са много известни от векове. Но Христо е наш човек. Той е смел. Много смел човек, инициативен. Идва от Исперих, от много далеч. И е решил, че може да прави конкуренция и на англичаните. Е така. Аз мисля, че не само може да правим конкуренция. Ние сме достатъчно инициативни българите, само като си помислим за хората, които са живяли по тия земи преди нас. Сега много красива вазичка се получи. Да, това според мен може и вместо вестник и някаква друга опаковачна хартия. Да, но нямахме никакви хартии в момента. Един вестник помолих да направя. В телевизията естествено вестници има. Естествено, колкото искате. Да. Смятам, че градинарите в България са от малкото хора, които са успявали да покажат нещо хубаво, красиво на света, но пък само като помислим за историята, какви хора са живели по тия земи, какви хора са били. Така че какво... Може да възвърнем тази традиция. Тя като че ли замря традицията на градинарството? Нашите градинари по векове бяха познати не само в Балканите, но градинари отиваха от България всеки сезон в Букурещ, в Будапещ, в Виена. И тези градове всяко лято са яли зеленчуци от български градини. Имаше дори един момент, като баща ми, като млад дипломат, има инструкция в Министерството да отиде при посланника на Унгария, защото Светия Синод нещо не бяха доволни с наши връзки с Унгария. Какъв е проблема? Всяка година, всяка зима, красиви унгарки, червенокоси, идват в България. И това Синода реши, че това не е добре за младите българи. Момчетата, нашите момчета. И значи работа на татко е да спре този красив поток към България. Той отива там, говори с посланника, той е по-възрастен човек. Казва: няма проблем, господин Станчов, ще го уредиме. Татко вече се радва, че е оправил нещата. И казва: добре, благодаря ви. И той казва: ето, ще ви кажа как ще го направим. Ние ще спреме момичетата и вие ще спрете градинарите.
Забравете. Червонокосите унгарки са виновни за спиране на градинарството. Няма как да спреш. Градинарите няма да ядат нищо в Букурещ, в Виена и т.н. Но вие вероятно знаете, че в Румъния бяхме толкова важен елемент в тяхната икономика и в културата, че аз като кажа на румънец, че българин, градинар, който е голям комплимент. Да, трябва да го възприема наистина като комплимент, че все още ни знаят. Защото сме способни. Има още хора като Христо, които са способни в тази работа. Защото много хора си градинарство, това не е за мене, нали, аз съм бизнесман, не знам си какво. Но и това е бизнес и много важен. Много хубав бизнес. През това ще представяме България. Дори разбрах, че ти си вдъхновен от извора на Белоногата. Как ще успеш да вплетеш в тази композиция? Преди почнах да говоря за това, че има достатъчно българи, които са направили много в тая държава. Един от тях е Петко Славейков, извинявайте. За пръв път се явявам по телевизия в национална. Така и се притеснявам страшно много. В градините не се притеснявам така, но сега се притеснявам. Преди да дойдем тук, си говорихме с Иван и той ми каза: Христо, би трябвало да се притесняваш за това, че нямаш пари да направиш тая градина, а не това как ще стане, как ще се представиш в това предаване. Да ви кажа... Камерата стряска малко. Не съм свикнал, така и гледам надолу и ми е притеснително. Такъв съм си. Но все пак да ви отговоря на въпроса как ще се получи това нещо, че ще направим градина в Лондон. Ще стане. Това искам да кажа, че ще стане. Трябват ни определено количество пари, за които искам да помоля всички, които гледате, не знам колко хора има аудитория сутринтното ви предаване. Доста голяма аудитория. Надяваме се след това с предай нататък също да стане тази кампания, защото е страхотна идея, много смела идея и много хубаво, ако всички помогнем за това българската градина да отиде в Лондон. И то с един код 359, който си е нашия български код за избиране. Ти така си избрал 359 българска градина. Да, така и тя самата градина е с 359 саксии. Снощи говорихме с Иван как тези саксии, след като бъдат направени, ще бъдат подарени на 359 човека в Лондон. На какви хора? Избрал ли си? На кого ще подариш? На кралицата? Дали ще има саксийка? Снощи това коментирахме с Иван и аз го питах: Иван, кажи ми, как ще го направим това нещо? Пак ли ще напиша писмо? Your Majesty, my name is Христо, I'm from Bulgaria, I'm a gardener. И той ми каза: точно така. Това ще бъде писмото, което ще напишеш до кралицата и ще го занесем. Аз ти обещавам, че ще отидем при нея и ще се запознаеш. А тя има чувство за хумор. Все пак, Иван... Кажи за гърнета, който продаваш. Иван ги нарича гърнета. Саксиите, те са... Аз дори ги наричам цукали. Кажи, как ги продаваш? Има толкова хора, ще искат да ги купуват. Да, вижте, уникални. Уникални саксии, 359. До сега сме успели да продадем 11 саксии. Всяка една саксия сме обявили, че струва по 120 лева. Решихме да направим регламент от първата до 200-та саксия. Ще ги продадем по 120 лева. От 200-та до 358-та саксия ще ги продадем за 359 лева. А последната саксия, 359-та, тая, която ще занесем на кралицата, има цена от сега. Просто бързайте, защото цената ще бъде 3590 лева плюс надаване, защото тая саксия ще отиде при кралицата. Мисля, че си заслужава за такава кауза. А какво ще има в тези саксии? Какви цветя? Разбрах за мушкато. Това българско растение ли? Пеларгония, доколкото знам. Така му е художественото име, пеларгония. Латинското. Браво! Галя, и тя ще стане. Градинарка? Да, аз имам отношение към цветята, разбира се, но чак такава кампания не съм се занимавала. Не, то се тръгва от някъде. Но все пак мисля да помогна. Освен мушкатата ще сложим гергини. Ще сложим тагетиси, ще сложим мушкато, както казах, карамфил, здравец и един ендемит, който е популярен единствено само на Балканския полуостров, се нарича мурсалски чай. Той вече е поръчен. Това много ме заинтригува, как се вписва мурсалския чай. Аз съм виждал само изсушен, а иначе какво представлява?
Подобно е. Много красиво растение. Цветове. Цъфти. И понеже изложението самото в Хемптън е юли месец, тогава ще бъде много добре цъфнал. Вече съм ги подготвил растенията в Смолен. Бай Любо ги гледа Ушев. И ще ги пренесем там и след това ще ги раздадем. Красиво е. Всичко ще бъде много красиво. Аз съжалявам, че няма да можем да визуализираме градината, но това ще стане някъде в един следващ етап. Чубрица ще има. Има Иван и тя ще цъфти бяло. Сега в момента, Бяла чубрица. сега в това е момента страхотно преговарям красиво, с един много сърцат англичанин, каза се Пол, който има разсадник в близо около Лондон. Иван, моля те. Рединг. Да. Рединг. Аз искам На английски обаче... знаеш как се казва чубрица? Nursery. На английски. Кое? Чубрица. Не. Savory. Savory. О, да, Ето savory. сега научихме нова дума. Ще Savory. ви издам, че ние с Ито заедно сме учили английски. И ето на него сега много му трябва този език в Лондон. Може да си говори и с кралицата. Аз искам една провокация към вас да отправя, да покажем една група хора, един таргет, който може би ще ви помогне. Те си купаят градинките виртуално. Таня Токмачиева събра виртуалните градинки.